Помните ли цветята на майка ми? Бях си поръчала едни кашпи, само че дойдоха и бяха прекалено малки за тези цветя. Така че в момента съм помолила един човек да изработи едни кашпи, така че ще ги изчакам. Виждате, те те отрязах. Колко вече порасна на квилистенца, почвата, виждате, има яйчени черупки, все още се разлагат, което е напълно нормално, тук някои са тръгнали вече да се разлагат. Ето го и другото растение. Не ги брули климатик, тъй като вече са в премене. Възможно най-светлото място да се опитам да намеря, да ви покажа горе-долу как се развиват. Едното е 22 годишно, другото е 16 годишно, нали? И в момента развъждам, как да кажа, развъждам бебе, такова е от този вид. Имам и такова, но то бая не е бебе, то вече се хвана и се развива. Бебето и то пусна коренчета, на крайна клипа ще ви покажа снимка, но като цяло доста добре се развива, няма жълти листа. Има някакви покъвнели, ама то от сухия въздух в нас. Сега ще отворя прозорците, тъй като вънка стана около 17 градуса. 15, 16, 17, то че познам, не знам точно, но 17 ми показва от нататък в моята стая на термометъра, тъй като в стаята имам доста цветя и гледам да, колкото може, нали, горе-долу да знам температурата. Затова сега ще го напръска малко, ще спра климатика, ще отворя прозорците, тъй като трябва да се проветри вкъщи. И се надявам силно, скоро да изсъхнат и почвата. Защото, честно казано, има едни влакна и такива, виждате ли, това са от кокос. И понякога тези влакна повечето пъти съдържат вода, но това няма проблем. Не гледайте това бялото, все още го лекувам, в смисъл с доста силни отрови препарати, но като цяло се развива добре. Щом отгоре излиза нова корона, значи работата ще стане. Сега ги връщам по местата, отварям да се проветри и надявам се скоро да се видим отново в видео.